Ето вече сме преди загражден. Таничка, моята прекрасна спътница. Правим големия завой. Тук също нагоре ходехме и събирахме сено, Таничка. Ето. Тук вече много често прекарвахме тук, защото това е барчината. От лявата страна бяха земите на нашите дядо и баба и ние много често идвахме да им помагаме, когато събираха зеното, катофи, тютюна и то тук нагоре. А сега пред нас е загражден. Ето го загражден. Ясно читалището и тук се строи православен храм. Ясно. И тук продължават да строят вратата. Ето на този площад се правят събори, празници, а ние слизаме към къщи. По-рано тук имаше военен цех. Това е пътя за дядо и баба, които вече не са между живите. Тук, когато бях в трети клас, с едно другарче се спускахме с колелетата и толкова бързо карахме, че в един момент колелото удари в едно камъче и схвърча и право в този трафопост пред нас и аз изчупих ръцете и двете ръце, а лявата на три места. Ето го училището пред нас. Почти пристигаме. Ето, по пътя. Тук някаква кола пред нас. За тези хора. Ето го нашето родно училище, вече запустяло съвсем. А ние се качваме към бащиния дом. Ището отново. Ето го и самият бащин дом.
Мишо, нещо куси. Оп. Сега ще направим обратен. Давай, ето ти снимай сега. Тръгваме и се качваме към нашия дом. Ето къде дядо Мишо остарял. Сега. Изключвам вече. Дали ще трябва да се... А, така. Това е бившия главен счетоводител на община Баните. Една от българските общини. Вече пенсионер. Изпратен на заслужен отдих. В най-екологичното място на България, село Загражден, Смолянско. Не се пусна ръцете, защото... Та там има, татко има там чешма. И да идем да видим. В смисъл, братанца... твой татко или... Моя. И братанца тук, нали Стоян се взима брега вече. Сега в това ще имаме. Това да имаме, дем да знаете къде. Знаете къде ще имате. Тя се руши къщата. А тя нова има, видиш. А тази е нова. Да. Това е на стария, на всяка. Идват си само вие сте далече, не идвате. Доста сме далечко, майчица. Нямате време. Едва не се плача. А това тук какво е? Това е голямо. Това тук го направи. Това тук е зет. Къща е на моята етърба. От тук е тя. Да. Баба Ирина. Тя нещо се напукала къщата им. Не, това нова какво е? Ето едно борче, което е тръгнало да расте в камъните. Ето е Таничка. Принцески любима. Бъде целуна. Благодаря ти много. Аз благодаря. Много е красиво. Там има някакво куче. Съвръща там тия кьоровските днеска, Славчо. Вика, жената като се пенсионира и съвръщаме на квартирата. Една белегоска на жена, възрастна, 80 годишна.
А, вика, аз какво ида в града, какво да правя? Пак тук, вика, си излезна там на фурната, си седня на пейката и си говори. Жените. Тепка на Румен. Майка му също вика, аз вика, в Асеноград бях 4 години, вика, само плачех. Да. Тук, вика, как да съм работила 10 години. Нашата детска градина, видяна от малко по-особен ъгъл. Живеят много хора и са купени всички. И други дебето не живеят, пак са купени. Все управени. Боже, трябва да е на кой, на дели. На Ивиен. На децата, на си. Ах, Зелда са събаря. Хиро и Владо. Ама то никой не живее там. Никой да живее там. Фина си е долу. Ой, Боже. Откъде? Надолу. Тук колко често идвахме на гости. Не. Таня тук беше на баба Венета. Сестричка. Тук. На моята сестърва се трае. На дядо Мишо. Една сенка Райля, да видите се тела. Тук минавал ли се? Ами аз съм идвал на гости. А ти си идвал, да. То не е хотела си моя къща. Тя от там започна. Тук не ги спадва по улици. Там си ги тук. Е, там беше козата ми те. До една бялата къща среща. Там беше. При овцете всъщност, там до овцете. Виж, къде са овцете, Танечка? Да, виждам ги. Там обаче. Да. Не са на място, шък овцете. Пък и много мчако пратено да е хвали, не може, бяга. Една два на брата на Калекоградски. Едната е продадена. Новата е продадена, другата ми е. Един от Димитров град. Еле, Елена, коян си поддържа къщата, коминчето пуши. Тук сме все едно на Мачо Пикчо. Едни стръмни стъпала. Да искаш да таквам? Не, всичко наред. Смелата Танечка без никакъв страх слиза надолу. Тя Таня. Много е трудно даже. Някакво има. Да не се вижда къде стъпваш. Да. Колко много люлек има насякъде. Спомням си в нашето детство люлека цъфтеше около 24 май. Това е Милен, помниш? Ами аз смътно си го спомням и се страхувам да не сбъркам нещо. Ето колко много нетрадиционни точки зрения, гледни точки. Към загражден сме го видели вече. Първият стара болница, само че беше стара болница. Те после направиха нова. Ама пак беше на два етажа, тук беше кухнята. И там беше, там последния прозорец беше родилното. Даде бебетата бяха там. И так таки и чешки, тук бебето вече в бани. Мисля, там увек е как се подарък покрива са направили нов. Тия музла там. Да, така трябва да бъде.
Какво се вижда вътре? Това е заболекарски кабинет, мите, в старата сграда. Една грозова имаше работа. Ой, горе са се изпочупили с прозорците. Абоян почина, директор. Нямахме работа. Там долу, дето от Курсулци нататък. Да. И навсякъде много люлици. Това ухае, въздуха е много хубаво. Така хубаво ухае. Колите по-малко се чувстват газовите. Това сега, защото е почивни дни. Е така да... Няма. Е, тук вече тая скарпа я нямаше, мите имаше една пътечка. Минавахме с кравата, ходихме на пресойката там и ги пасяхме. И през зимата чапкаха бърз. И ние търкахме, имаше камъни там. Търкахме камъните и скарвахме. Този комин пуши, котето си живее, много интересно. Тука всички с дърва се отопляват. Ето пътечката се стои нагоре-нагоре. И там гората ходи. И там вече те се посъскравят и ние сядаме по камъни. Манчо бе на манчо. Да, да. И забелязваш ли, Таничка, че нашата пръст не лепне? Не е глина, е такава пясък, който лесно се и работи. И така, Таня, като се наореши, тогава правим какви има лекички там. Първо чучуна расла да го изкарваме на такива лекички. И като стане такъв голям, събираш го и тук беше лъра. Събираме макалата да играеме байрем. И са люшкаха. И той е моят братовчет, люшкаше каката, си спомням аз като дете. Тук имаше харманче, пак играехме на въже и който когато стане, нямаше къща. Просто тая къща я направиха. И тлазвото. Пък по-долу има пак една сграда, като ме са варили мите. От свекло. Много беше вкусен. Аз малко помня, де. Той сега е вкусен петмезът. Да, ти от друго нещо ядеш петмезът. Петмезът не съм яла, не знам. Ама тогава, тук ще го се прави. Чей за джема чешма. Тук по-рано имаше път, който водеше от дядо към бърчината. Сега е зарасъл. Страхотна разходка. Слънчецето ни грее. Приятно време. Хубав пролетен ден. А ти видя къщата до къде е стигнал. Да. Каква е твоята ученичка, не ли? Там трябва да минеш. Ето, по-рано от тук до Станчо, вървяхме. Сега вече въобще не може да се мине. Това е забележително. Тук на Сергей Чонишки племенник. Ето пътя към... Как се наричаше тая местност? Ами това е Исенгаровската градина. Към Исенгаровци. Гара ли е? Там ще има чешме, сега ще видиш Войчо на майка брат. Не бе, местността бе, където обработвахте. Бърчината бе? А така, пътя към Бърчината е образа. Бърчината? Напълна образа. Ето ги родопските комини. На баба Войка братчето. Върнала с едно момче, това бил женен, като разбрал. Не знаела, че е женен. Теша Любка, дарение за Илия, Сапка, Ружа. А тя и за всичките, та Златка го направила това. Ела, Танечка, да ми видиш, а ти не можеш. А да видиш Войчо ми. Да, да, да. Ето колко ягоди. Ягоди или къде има ягоди? А,
Не, не са станали, бяха, ама там такова. Една здравко стана празна къщата. Тя са скуповани. Сега, ще питам на русовки, ще питам на Таня да познае къде е нашата къща. Добре. Дали? Разбира се. Тук не са вижда, Танечка. Това е старото училище, където аз съм учила, Таня. Това е цеха, онова, дето се извисява точно срещу нас. Да, да. Ти сега го по-опрямо. Викам се, обяснявам на тази. Виж, има малко пътечка. Има носим пътечка. Носим товарите и сега така, вика. Да, я заноси, вика, защото отреща гошу, татко ти гледат. И това тя носи, пък като минем вече надолу, аз носи. Вярно. Тук днес е 29 или 30 април? 30! 30 последния април. Последния ден от април. 2016. Цяло поле от бухарчета. Много красиво. А за първи път виждам нещо да, такова. Да, бе. Ма да идеш така да ги кажеш, Таня. С ръката. Всичко ще свърча много красиво. Да, да. Като тръгнал да прави къща, минал през баните, минал през Давидкови, стигнал тук и казал, тук ще бъде моята къща. Тук му най-харесало. Нито е стръмно, виж по-равно, така заградено. Аз вече виждам нашата къща, баба. Сега се питай сега, Танечка. Са ориентирали. Няма да си види къщата, Таня. Тя е моята майчината къща, ще видим. Тя е майчина всъщност, тя. Тя кака степка ми разказва, че аз съм породила от старата ми. Ах, то нова са събори. Това са събори. Това ли е къщата? Да, това е майчината, но моята къща, дето съм се родила. Камената. Ще и да не съм ходила. Ам то кой да прави, да идат на няма. Да тук ако замесих в нарос овцете, на стойко овцете, и постоянно ми звънят сега. Тук е козата, там е, аз ида у нас пак, тук е козата, там пак дойда. Аз и да дойда не мога да я хвана, но вечерта вече не я хвана стойко. Виж колко е хубаво да е, но пусто остана, свърших младите, отидаха където отидаха. Църквата видяхте ли? Та малко се вижда, да. Ето това е ниско ефективно земеделие. Затова и хората предпочитат да отидат там, където имаме по-висока степен за разделение на труда. Да, да, да. Където е по-ефективно, баво. Нема ли? Малките кътенца да видиш, тая не после. Козичката, ми имаме три малки, че бе четири, но то умря. Та да ги снимаш после и козичката да ги покажеш на Сашото. Да. Танечка, откъде минахме, виж, на Карайлев? Там откъдето. Не, където така. Да, над футболницата, дед ти обяснява. Ето, твоята родна къща. Твоята родна къща. Съвсем спада вече. Това ми разказва кака Севка, как вика, излизаме вънка на туалетна и онова навеса го е нямал, била старата къща, само къщата. Вика, един човек стои отгоре, нагледа и ние отиваме. И тя викала. Това трябва да стане, за
е здраве. И всяка събота и неделя идват тия хора. Има такова куча, виж, усети най-веднага залая. Са много добри. А тя са разпакто примат. Тук също е доста стръмничко, тайничка, внимавай. Да не се харзулнем надолу. Я да видим. Надолу ми какво трудно върви, защото коляното му върви. Трябва да е по-лесно, защото... Ма болеше, че ме мина, сега пак ме заболя нещо. То от тук ма имаше по-рано път. Да, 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 точно от тук. Но ние от тук ще минем сега. Тук. Браво, браво. Тя тая така беше разложила да щяхме да я вкара с такова, ама избягай. Да, да. Я да видя по-рано като деца. Вървяхме от тук. Дали сега въобще е останала някаква пътека? А, има се още нещо. По пътя, да. Да, после ви пускаха, Танечка. От там пак Керина Врис. Чакай тук, разкажи на Таня, знаеш ли? Не знам аз за Керина Врис. Там има Врис. Кера и Рахман са били тук. Оная махала вече била потурчена, а тая не е била потурчена. И когато дошли да ги потурчват, да потурчват тая махала, там ние дечицата намерили сирачата, били двете Кира и Рахман. Та, дали са ги удавили, не знам какво станало, били ли ги са, те им направили кладенец, имаше тук, Кера. Е, това е разказа за нашето село, че е било чисто българско. Той сега е българско, да, християнско, се казва. Да, да, мисълта ни е, че... Това, че човек е мисулманин, не означава, че не е българин. Ясно, но въпросът е, че насила са ги потурчени. Ислямизирали. Да. Те не са станали турци, са станали мисулмани. Да, да. Пък, Танечка, от тая пътечка, там ще има една къща. Надолу, надолу, надолу. Е... Да ги посадят, да ги подадат.
работи, иначе виж какво става. Иначе растат дървета, обрастват. И събира едно тук пясък, детската градина, къде бяхте, сме носили на училището там нещо да работят, да го използват. Петински бани. И си бях купила една рокля тук, трико, много хубава, модерна. Бях слаба, много слаба. И идва ми викат, свърши учебната година, ходим в училище родителите. Отиваме в училище и цялата. Скарамуш, за такова идете ли в града, то за вас не е проблемите. Да слезнете до Асеноград. Там по околовръсното и пиете и се смеете и пътувате. Сега няма да се прибират да има задръстване или нещо. Заедно ще се разхождаме. Да. Е, това моето училище, Танечка. Сега вот я го разпособих, после да майнем се. Това затвориха това заведение. Сдружение Горди Загражденци. Сега го виждаме, аз мая ден минаха. Посетили на... Трябваше съвета. После стана здравна служба, докато направят новата. И сега е нищо. Сега старите хора се събират там. Е, нали тук е джамия? Да, да, само. Защо да е нищо? Иначе беше тук, дали е чичане. Тук имаше и минаре. Имаше и минаре. Ама Майя Гаралева казва, теж. Ние в баните един хляб три дена го едем, тук три хляба вземаме на два дена. Постоянно търпим хляб. Но това е много вкусно, се опитах много. Много няма никакви консерва там. Вкусно е. Ето ги Кемнинския сокак. Канализиран вече. Нашата екскурзия е към края си.
Хареса ли ти тенисичка прекрасна? Да, хареса. Татко ти и чичо ти, и леле ти бе, щастлив си трешколко им близо училището, другите ги са вико, къде, къде ходих на тяко, там са изобрели училище. Лично смета къщата е старото направи ми те. Да. Вече посреща и там гости. Таничка, сега да не забравя, няма да влезнеш, ще видиш на лилите. И коза, първо про козата, после при къщата. Обраслото училище. И пак не е далечка. Да. Пак не е. А какво да седем у нас, пък те да са тука, да ги знам в селото, как така? Дели през полена за обиколико. Гълбокови там върс, магазина, от болницата през Русовци. През Русовци? Върс Русовци, да. Не сме ли герои? Да видят китайците, да дойдат да... Не сме сядали. Да купят селото. Има и принцеса сътува, не мене. И принцеси има. Това бос става за пиене, Танечка. Няколко бочката и с лимонова киселина. Да, да, да. Влеземе и това тук някак. Сега вече няма да имаме време, трябва да тръгнем. Хайде сега да идеме на косичката със тази. Чичо Сашо, сега води правата. Хайде се правите.